Извън църквата. Здравейте! Вие сте отново с подкастът Извън църквата. Благодарим на Бог, че имаме тази възможност отново днес да сме заедно, така че вярвам, че това съдържание днес ще бъде интересно, ще бъде полезно за вас, за вашият християнски живот. Така че останете до края и стискайте палци, понеже наистина гостът ми днес е специален и разговорът, който ще водим, наистина ще бъде много интересен и специален разговор. Затова ви моля да се абонирате за нашия канал, да харесате нашия профил в YouTube и да споделите това съдържание, за да може да достигне до повече хора и до християнската общност, която се нуждае от такива видеа и такова съдържание, за да научим повече за нас и за нашия християнски живот и най-вече да бъдем по-близо до нашия Господ Исус Христос. Така, както казах, днес имаме един специален гост и това е нашият пастор Милко Тодоров. Той е от християнски център Синай Хаген, ръководител и главен пастор е в тази църква, така че нека той да каже нещо за себе си, да представи себе си и служението си, пък ние ще продължим натам с съдържанието, което ще водим през този подкаст. Благодаря на Господа за поканата ви, момчета. Радвам се, че служа с хора с вас, които имате такива идеи. Казвам се Милко Тодоров, от Лом съм. Бог ме срещна в Италия и ме доведе в Германия по сънища и по водителство от Господа. Доведе ме, в Германия съм от 10 години, основахме християнски център Синай Хаген, когато тук бяха 8 души, които бяха от различни слоеве на църквата, в смисъл от различни църкви. И когато дойдох, бяхме направили една група, едно служение и оттам нататък тръгнаха всички тези неща. 9 години и малко отгоре вече сме с християнски център Синай Хаген. Аз принадлежа към християнски център Лом, Синай Лом. Моят пастор е Илия Георгиев. Аз съм под негово помазание, аз съм под негово ръководство, така че нормално е църквата ни да се казва Синай. И сме християнски център, защото промисълта на християнски център е да отворим и да създадем библейско училище, което вече успяхме, благодарим на Бога, с учители и лектори от Испания и Филаделфия, да има неделно училище, което да можем да намерим учител, който да научи децата, ние и по-възрастните да пишат на български, освен на кирилица, на латиница, извинявам се, а да може да четат на български, да може да знаят кой е Васил Левски, да знаят кой е Христо Ботев, да не е за тях футболен отбор в България. И служим на Господа с това, което ни дава и толкова, колкото ни му позволяваме да живее живота ни. Амин, разбира се. Добре, ти каза, че си призован от Бога от Италия. В Италия си повярва в Бог, Бог там те среща, ти се явява. Може ли така да ни разкажеш накратко или така да ни разкажеш част от твоето свидетелство, как Бог те срещна, как ти се откри Бог, как разбра, че е бил Бог и как те призовал след това в служение, за да насърчиш мен и аудиторията. Да, разбира се, аз съм го разказал няколко пъти, но ще го разкажа с удоволствие. Аз бях много светски човек. Светски, много плътски човек. И разбира се, седнах на една трапеза с две момичета, с които ходих из двете. Нито една от другата не знаеше. И си мислех за мои неща. Такива хора винаги си говорят как мъжете им не са достатъчни, не са достойни. Това го слушах 20 години, вече ми беше писнало. И се бех отнесъл някъде за моето отношение с моята съпруга. В същият момент, защото ние бяхме малко на нож вече, така животът ни беше много изострен един към друг, тогава чух един глас, който ми казва: не ти ли е писнало да слушаш това? И аз се замислих, писнал ми е. И чух веднага гласът, който ми казва: стани, намери си църква, покай се, кръщавай се и ме следвай. Всичко това, което аз разказвам сега така за 5 минути, това стана за 100 от секундата. Но поне за мен беше 100 от секундата, защото не слушах каквото си говорят. И си казах: не, за мен християнството е много скучно нещо. Там цял ден се молят, не можеш да ходиш на дискотека, не можеш да правиш нещата, които правих 30 години. И си казвам: не, аз не съм за този скучен живот. В същият момент гласът казва: чуваш ли какво ти казвам? Стани сега, иди, намери си църква, покай се, кръщавай се и ме следвай. Нямах право на избор. Гласът беше толкова силен, толкова мощен, толкова така. Думата е властен, но в същото време и любящ.
Станах от тази трапеза, отидох в Кастелмаре, аз бях в Италия, в Кастелмаре, зона Наполи. И там имаше един мой брат, Таси Иванов, който имаше служение там. Отидох при него, му казах, виж, искам да се покаявам, човека ме гледа и казва, ти не си за Господа, ти си... Ние те познаваме. Да, ти няма да се подиграеш с моят Бог. После казах, дай ми Библия, не искаше да ми дава. Момчето просто никой не вярваше, заедно с жена ми, че аз въобще говоря за Бог. Преди това бях атеист. Мисля, за мен Господ не съществуваше, аз Боже не ползвах, Исус не знаех кой е. Не ме вълнуваха тези неща. За мен всичко беше аз. Да. И така, срещнаме Бог след 22 дена в размисли, спрях алкохол, спрях всички видове обаждания за жени, всичко с какво занимавах. Беше ми останала само цигарата, с която никога мислех, че не мога да се разделям. Когато взех водно кръщение, на вечерта казах, аз отивам утре да взема водно кръщение, днес пуша последната си цигара. От тогава, от 20 август 2013 година до сега не съм пропушил. И благодаря на Господа за това, че Той ми прие в присъствието си. И след един месец, малко повече от един месец, братът, който беше там, той беше диакон, водач на тази църква, трябваше да се прибере в Лом по семейни причини. Да. И ние бяхме повярвали там с още един брат, той в момента служи в Кайзерслаутен. Да. И той го остави него като ръководител. Да. Нали, момчето беше там, окей, слава на Бога, всичко беше наред. И аз казах, слава на Бога, нали, аз не парадирах за нищо, защото даже не исках да ходя дори в църквата, защото не исках отначало да ходя в църквата, защото си казвам, там ме познават хората, мен ме срам, абсолютно, което днес също важи и за много хора в света. Но както и да е, отидох там след месец и половина, моят брат каза, тук ще оставя това момче да води служението в неделя, ти ще проповядваш в четвъртък, след обяд и в неделя след обяд. Аз не знаех какво е проповед, не знаех какво е църква, не знаех, нищо не знаех. Отварях Библията с съдържание и казах в сърцето си, ще изляза там, ще им разказвам нещо. И така, защото той ми казва, трябва. И когато ми каза трябва, аз се покорявах и служих на Господа с дух и с истина. Но още в първата неделя, когато момчето проповядваше, в понеделник сутринта ми се обажда и ми казвам, братко, съжалявам, няма да мога да идвам повече на служение, защото моят шеф до сега почиваше в неделя, от сега иска да почива само в понеделник. Аз вярвам, че е Божие нещо. И аз трябваше да проповядвам 3 пъти седмично на 2 месеца християнин. Даже не можех да се наричам християнин. Не знаех какво трябва да правя, но благодаря на Господ, там имаше един друг брат Боби. Той беше потребен абсолютно само заради мен. Човекът, докато аз имах температура, лежах и не знаех какво да правя, той ми проповядваше, четеше ми, споделяше с мен неща и ме научи много неща. И така, преди това, нали, за да не умесвам нещата, преди това моят пастор Илия Георгиев беше дошъл около 4 месеца преди да се покая в Италия, отново в Кастелмаре. Ми каза, сънувахте, че Бог ти дал един град Хаген. Не знам къде се намира Хаген. Значи тогава идва призивът от Бога към тебе да едва ли не да дойдеш към Германия чрез пасторът Илия, който идва и ти казва, че те сънува сън. Да, но понеже като всеки един пастор, той е длъжен да привика хора, които са вън от света. Но когато ми каза за съня, си казах, нали, точно мен ще ме сънува. Сега кой съм аз? И кой Бог? Ти се вижда невъзможно, едва ли не си казваш. Кой съм аз? Че не ти се вярва. И след това, около 7-8 месеца вече, нали, след разказването на съня, вече на 3-4 месеца повярвал, ми се обажда брат ми, който живееше в Хаген. И ми казва, какво правиш, нали си себе с работа, се оплакваш. И аз казвам, ми намерих ти работа, да дойдеш, ако искаш, в Хаген да живееш и да работиш. Хаген, като чух, възстанови се това мое... Помни си за съня. Мое така отхвърляне и казах на пастора ми, къде е това Хаген, какво си ме сънувал? Той каза, попитай го къде е, попитах, разбрахме, че е в Германия. Той каза, чакай малко, аз имам едни хора. Обади се той, намери тези 7-8 души, които бяха тук. И ми каза, отивай. Бог, това е градът, който ти дава. Това е
мястото, на което Бог ти изпраща да приготвиш неща, Алелуя. ще дойдат много хора от Италия, ще дойдат много хора от там. Той пророкуваше човека. И аз си казах, нали, като всеки един пастор говори за неща. И казах на човекът, който беше над мен, той беше моят ръководител в, нали, пастор, дякон. В Италия. Да, Таси Иванов. Братът, с който служихте заедно. Да. И той беше още в България. Му казах, трябва да пътувам за Германия. Той каза, ако това е от Бога, той ще те изчака. Така че изчакаме да се прибера. Той се забавя още 2 месеца. Така че аз минах една школовка в Италия от 6 месеца. Подготовка, школовка. Да, в която да проповядвам, да имам време да чета, да имам време да се покланям, да научавам много неща от брат Боби. Той е вярвам, че е в славата на Господа. И така, дойде времето, дойдох в Германия. Изумително е как Бог работи с човек, когато има призив човек и когато човекът отваря сърцето си за Божият призив и след това става много чувствителен на Святия Дух, на самото присъствие и Божието внимание по някакъв начин е много по-насочено към човекът, към който отговоря към Божия призив. Защото това, което ти ми разказваш, аз разбирам, че Бог те призовава и ти отговаряш на Божия призив с да, готов съм, не разбирайки, не знаейки, но просто ти чуваш, разбираш, че това е Бог и приемаш това, което Бог има за тебе да върши в твоя живот. На 2 месеца християнин проповядва, служи в църквата и идва момента, в който Бог те изпраща в различна държава, в различно място. Ти вече си минал през някаква подготовка, знаеш как да проповядваш, какво е проповед. И едва ли не идваш почти готов в Германия с идеята, с видението от Бог да основеш църква. И Бог се проявява в тебе по много особен, интересен начин. Нали? Ти си повярвал и след 2 месеца влезеш в служение. Това е едва ли не някаква рядкост. Нали? Защото, как ще кажеш ти, защото има много хора днес, които са повярвали, покаяли са се и нали, ние такива нетърпеливи искат веднага да влизат в неща, да правят. Но ние разбираме, че трябва да има тази подготовка, която имаш и при тебе. Да, аз дойдох, но нямах да представя какво означава църква. Да. Имах да представя какво означава да проповядваш. Но как се съгражда църква, каква е структурата на църквата, какво е основа и така нататък, нямах да представя. Да. Дори там хората ме сравняваха с един наш уважаван от мен пастор в ОМ. Да. Но аз се хвалех, в същото време ме беше срам, отказвах да бъда проповедник пастор, защото знам какъв грешен човек бях. Okay. И Бог ми даде един пример, че аз не знаех кой е Йона. Да. Той ми каза, има един човек, който като не се съгласи с мен да проповядва на грешния народ, го изпратих в устата и в корема на рибата. Тогава попитах аз, нали, това момченце Боби, кой е той ми даде историята, аз почнах да чета, разбрах се неща. Казах, Боже, каквото ти кажеш. Да, дойдох в Германия и основахме служението на християнски център Синай Хаген. И от тогава натам служим аз и моята съпруга, пастор Стоянка. Служим заедно. Вече колко години има? 9 години. 9 години. От 2014 година на 4 април дойдох в Германия, в Хаген. Помня датата, защото е рождения ден на сина ми. Да. Не са случайни нещата при теб. Това е едва ли не е определено всичко от Бога да се случи по този начин. И ние вярваме и знаем, че Бог не е на случайността, Бог е Бог на принципите и Той има принципи, с които работи, с които действа. И виждаме наистина как Бог се проявява чрез теб, чрез твоята съпруга, чрез служението ви, колко силно и мощно се проявява и работи в живота на хората около вас и най-вече във вашия живот. Но има нещо интересно, пасторе, което се проявява при теб, с което искам нали, да отворим една по-широка скоба, да разгърнем тази тема, защото нашият подкаст е извън църквата и идеята на подкаста е да говорим за неща, които не се говорят много там вън, не се говорят много в църквата. Така че искам да ви насърча вас, тези, които гледате в момента, да споделите лайфа, да споделите този подкаст, да се абонирате за каналът ни, да го харесате, за да може това съдържание да достигне до повече хора, до християнската общност, за да можем да дойдем до едно по-дълбоко, по-обширно разбиране относно Бога и Неговите намерения към нас.
ти пропусна да кажеш, понеже ти си ми споделял няколко пъти, аз съм слушал твоето свидетелство, което невероятно, разбира се, как Бог се е проявил чрез една от дарбите в тебе, за която искам да говорим днес. Тя е много важна част от служението на един християнин, на един пастор. Ние това го виждаме в живота на Исус Христос, който служеше по такъв начин. Но искам да ми разкажеш малко повече как се случи първо с тебе, с дарбата на проявлението на Святия Дух, тази да гониш бесове, да имаш видение, да виждаш как идват демоните, как ги гониш, как Бог ти дава да разпознаваш тези неща. Защото вярвам, че живеем във време, в което има някакви заблудителни духове, има някакво заблудително едва ли не слово и служение, което в днешно време е трудно, рядко се намира хора с този дар, с това разбиране да могат да разпознават, нали, служенията, кога е проявлението от Бога и кога дори не е проявлението от Бога. Така че разкажи ни малко повече за тази дарба, за този дар, за това служение. Спомням си първата ми среща с отвъдния свят, както се казва, защото си е наистина отвъдно. Когато пастор Иван Иванов от Стралджа беше дошъл в Хаген по моя покана и той ни послужи и тогава се помоли върху един човек, а аз всъщност, докато се молише, той бях разпознал в един друг. Съвсем не, че бях разпознал, не се изразих правилно, прояви се демонът под моята молитва и под звукът на моя глас. И когато аз сложих ръка и казах в името на Господа Исус Христа от Назарет, той ми каза: остави ме, какво искаш ти от мен? Буквално не бях отговорите с чужд глас. Да. И тогава той се обърна, погледна ми. Така, помолихме се, освободихме този човек, той се помоли там върху един, освободи. И мина се много време. Мина се около една година време. Аз до тогава виждах неща, усещах, когато има някой, наежвах се, чувствах се защитен, но в същото време се чувствах силен, обаче не знаех защо. Имах едно нещо такова. Гледам човека и когато виждам, че човек почва да се смущава, разбирах какво се случва, но нямах знанието какво се случва. Имах разбиране, но нямах знание. И тогава ми се обади, той ми каза: Милко, може ли да дойдеш в Бремен, там в едно село, в един град, в един дом, даде ми адреса, имам нужда от помощта ти, има един човек с много, много лош дух. Когато ми каза лош дух, аз не разбирах, докато не почнах да изследвам след това в последствие. Обажда ти се пастор Иванов и пастор Иван Иванов, Иванов, и ме вика: един дух се е родил заради този човек, за да го убие. Целта на духът беше да убие този мъж. И той се появи, той не ходи на църква редовно, много редко ходеше този мъж, но се появи, когато той стана му жал, стана му нужда за семейството му, която беше в Берковица. Нямаха дърва, нямаха финанси, той така в своя хаос някак си каза: защо ли съм жив? Тогава демонът дойде и почна да го кара да иска да се хвърли. Значи от думите, които този мъж каза, може би от желанието, което произлизаше от сърцето му, от теготата му, от жената му, поради това, че семейството му беше в такова затруднено, че искаш да кажеш, че това, с което е изговорил той, защо съм жив, всъщност е довело до идване на отваряне на врата за духовен свят, който не е от Бога. Значи, има значение думите, когато говорим, има сила в езика ни, както казва Божието Слово. Да, много правилно отбелязваш тези неща, защото ние, които приемаме името на Исус, ние ставаме директна мишена за неприятеля и това, което ние изговаряме от устата си с глас, то се чува в този свят и Бог иска да има слово на живот. И когато ние изговаряме слово на слабост, демонът е там, за да се прояви в живота ти. Затова Бог казва: каквото говориш, ти си пророкуваш в устата си и от устата си. Когато ние пророкуваме от устата си, Бог казва: говорете хубави неща за вас, говорете хубави неща за домете си. Дори обхождайте и с добри дела и враговете си. Защото там Бог няма да дойде да те намеси. Когато аз знам, че ти имаш враг, демоните са навсякъде. Когато аз знам, че ти си ми враг и аз говоря лоши неща срещу теб,
той не идва към теб, а демонът идва вътре в мен и влиза точно поради наскърбеното в сърце. Поради това какво говорим. Да. И Много демонът идва и почва да раздвижва живота ти. Да. Всъщност, демонът не знае какво си мисли. Мгм. Само Господ Бог знае нашите мисли. Мгм. Но понеже иска да бъде като Бог, Така. Бог казва, моите мисли са по-добри за теб, отколкото твоите за себе си. И демонът знае, дяволът Луцифер е бил при ковалането на Словото. Да. Той е един от съвършените архангели, които Бог ги създава, или херовими. Той беше хвалител, името му Луцифер означава светлина. И той знае какво е да си в помазанието и в присъствието на Бог. Той знае оханието, Да. познава ароматът. Аромата на Божието помазание. И тогава той ти посява мисли в главата, Да. чрез които тези мисли, ти когато повярваш в една мисъл, почваш след това постоянно да преобразяваш нещата. Тогава той променя мисленето ти и ти почваш да мислиш така, както на него му угодно. Щом мислите ти е захванал, той променя действията ти, разбира се, деформира тялото ти, разбира се, средата ти променя и всичко това почва да го владее. И ако ти си на високо ниво или тръгваш да се скачваш, той не се проявява в теб, докато не вземеш твоята титла. Когато ти вземеш твоята титла, няма значение дали си пастор или просто брат, който познава Словото и си ръководител или лидер на група или правиш някои неща, той е там, за да се проявява. А може би не си нищо, стоиш в църква, просто се молиш, но имаш някаква харизма от света, която събираш хора и хората се привързват към теб и думата ти, която казваш, е важна. Тогава той хваща теб, за да може да лидерства в света, чрез теб, браво, за да може хората, които идват, да бъдат вече под неговото присъствие. И в църквата най-често идва чрез хора, които, защото той се търси тяло, чрез хора, които си казват, днес не ми се ходя на църква, така не ми се ходя на църква. Че какво да ходи, кого да видя сега? Изморен съм, какво да видя, там всички са грешни. И той се настанява трайно в него и когато отива на църква, той отива на църква. Демоните отиват, различните зли духове, различните духове, те имат също иерархия, отиват на църква и поради това служението се разпада. Няма помазание, няма водителство, не всичко е наред, ръкопляскаме, хвалиме. Бог е все присъстващ, но не все помазващ. Така е. И когато присъства Бог и демонът там, демонът присъства в теб, а Бог само минава покрай теб. И той няма да ходи там, където не го канят. Затова стои хлопа. И демоните са навсякъде. Знаете ли, много е лошо, когато си казваме какво да прави в църквата, там всички измамници. Искам да ти кажа едно нещо, че в света е пълно с различни болести, които дори не сме чували. Но когато отидем в болницата, ги виждаме на куп. В света е пълен с много грешни хора. Но когато отидем в църквата, ги виждаме на куп. Църквата е болница за грешници. Амин. Затова нека да поставим себе си в Божието повеление, защото кръщаването с вода отнема силата на демона и той умира поради водата. Затова Бог обяснява в Словото си, Луцифер беше идеален. Като ти казвам идеален, означава, че беше идеален по Божие творение. Да, според това както Бог е създал. Но добре, много интересно това, което ти каза преди малко за мислите. И се обръщам и към нашите зрители, нашите приятели и аудиторията да внимаваме. Много е важно това, което спомена пастора, да внимаваме какво говорим с устата си, какви думи изговаряме върху себе си или върху семейството си, защото може би когато в момента си уязвим, си емоционално ударен, ние сме чували, дори сме свикнали да го виждаме това, когато човек е ядосан, използва някакви думи, нали, дано да умреш, дано това, дано това. Много е важно, приятели, да внимаваме какво говорим и най-вече когато се чувстваме уязвими, когато се чувстваме емоционални, защото тогава най-много изговаряме негативни думи срещу себе си, семейството си и така нататък. И това едва ли не отваря врата за неприятеля, който да дойде и да разруши всичко. Но нещо, което искам да спрем за момента твоята мисъл, беше, че ти каза, има мисли, които минават през твоята глава и които ти казват, ами днеска ти е скучно да ходиш на църква, днеска ти е тъпо, какво да правиш да ходиш на църква. И приятели, ако някой от вас има такива мисли, ако някога ти има такива мисли, не са от Бога.
Това не се мисли от Бога. Разбира се. Те са неприятели. Самият Исус, когато Петър му каза да не бъде Боже, Да. нали, Когато дойде видението върху него. Не, да не бъде Боже, нали, да умреш. Да. Каза, махни се от мен, Сатана, ти нямаш съблазен. Да, защото той идва да му посява мисли, че той не трябва да умре. Нали? Също казва, аз за това съм изпратен. Алелуя. Разбира се. И така, понякога трябва да знаем, че най-добрият ти приятел, може би дори някога пасторът си може да каже някои думи, които това да са времето, в което демонът ще се влее в тях, за да влезе в теб. Нали, той хваща въздуха. Затова се казва в Библията, че дяволът стои и дебне. Като рикаеш, той не е лъв, той е мишка, но стои и дебне като. И чака, когато мине гласът от там до теб, той да го хване и да влезе в теб. Нали? Той стои дебне. Дебне да се грешаваме и чрез говоренето дори. Много трябва да внимаваме като християнски последователи, защото ние всички сме езичници. Това, че не се молим на исляма или не сме ислямисти, не означава, че сме християни, докато не се потопим в Господа и не служим на Господа. Това да се кръщаваш и да се покайваш, после пак да се грешаваш, не те прави последовател на Христос. Правите просто човек, който разпознава доброто, но не върши добро. Добре, аз искам за момент да спреме на тази мисъл или на това изречение, което ти каза, защото много така ме докосна мен лично. Това как ти разясни така широко даде едно много интересно обяснение за това, което се казва в Божието Слово, че дяволът е като рикаещо, в който обикаляйки, търсики кого да погълне. И в редът на тези мисли ти каза нещо, че когато ние говорим, нали, тези негативни думи, когато ние минава такива неща през главата, той всъщност обикаля като лъв, той не е лъв, но обикаля и чака да мине тази дума и той да я хване като един лъв и да я посади в тебе, да започне да работи в ума ти, в сърцето ти и така да те настрои срещу твоите близки, срещу твоят пастор, срещу твоята църква и да почнеш вече да влизаш в различни неща. Значи, това, което се случва много често в църквата днес е, че няма го това разпознаване, няма го това разбиране. Идват такива мисли в умовете на хората, какво да правят днес на църква. Аз лично съм ги чувал много, вярвам, че ти брой пъти като пастор, нали, от 10 години вече в църква служение, хора, които се оплакват какво да правят, защо да ходя на църква, там едно и също, това не усещам, онова не усещам. Всъщност това можем да кажем, че не са самите те, а това е някой друг, който им посява такива мисли и им говори. Сега, как да се освободим от такива неща, как да се оттърсим от тези мисли, които идват и ни обременяват в нашия ум, които идват и ни отделят от нашето паство, нали, в което сме посадени. Защото това е стратегията на дявола, да идва да владее, да разделя, за да може да всъщност, докато си в света, това не ти пречи. И не те обременява. Това, че си дошъл и се покаял и се кръстил, не означава, че се променил. Промяната е метаноя или промяната на ума. Когато ти не си променяш ума, означава, че мислите ти са светски. В Библията има много истории за различни видове демони, но аз не искам сега да изкарвам си ходя да проповядам, но мога да някой друг път, когато така седнем, ако ме поканите, разбира се, ще седнем и ще споделим това, което е в сърцето ми за тези неща, защото за мен е болно като пастор и като човек, който притежава няколко дарби, които имам, и една от тях е изгонване на бесове и разпознаване на чисти духове или в духовете въобще. Когато говоря с един човек, той не се усеща, че друг дух говори в него, защото той не е направил промяната в себе си. Той отива на служение, отива на църква, дали ще е хвалител, дали ще е проповедник или някой от молитвените братя и сестри долу на столовете. Всъщност той не усеща, че демонът идва и му посява мисли. И сега, извинявам се, ако ме виждате, че овкам и пъшкам, преди 4 дена претърпях такъв инцидент, ужасна катастрофа и благодаря на Бога, че съм жив и здрав, нямам щупени неща, но имам много натъртени ребра и така от време на време ме страх да дишам хубаво. И той идва демонът и му насочва мислите към твоите грешки. Казва, примерно,
погледни пастора, как постоянно си държи връзката, как М. гледа тази сестра, как говори с този брат Да. уважително. Погледни как сбърка една думичка, как живее в ежедневието си, разполага с повече пари, краде от касата или някак си нещо Да. си поставя някакви една мисли. мисъл, една е достатъчно. Да. И оттам нататък той тръгва да вижда всичките грешки. Има една история, ще я разкажа. Ще я разкажа с виждането, което Святия Дух ми даде, за един Вартоломей. Мгм. Сляп човек, който стоеше на най-главната улица, през която минаваше най-много хора, да, и най-богатите хора, защото там всички хвърляха пари, за да се похвалят. Ерихон е грешен човек, Да. грешен град, нали, светът. Град, да. Там минават хора, за да се похвали пред приятелката си, пред приятелите си, наместо да му даде 1 денар, му дава 5 денара. Нали? И той така се възгордява себе, че дал на някой Да. си Че е просяк. все едно е благородни, който има помага, пари, помага мекне богаташ. хората. Точно така. В днешното време има ги такива. да, има много такива хора. Помагат на хората и се снимат, после вижте. Да, за да помогнат на рекламират хората, себе си и така нататък. Когато правиш добро, прави го тихо. Както Няма казва нужда. Да, Библията в тайно. когато има нужда да направиш големи неща, нормално е да направиш. Да Дали, се или види, имаш да се нужда знае. от финанси, да го рекламираш, Да. за да дойдат финанси отвън. Бог казва да употребим светските финанси, за да ги поставим в Христос. Амин. Но не можеш да вземеш християнските финанси и да ги дадеш до света. И говорим за този Вартоломей. Човекът имаше дрехата, обозначена от общината, по която се различава какъв е неговият недък, дали е глух, дали е сляп, дали е социално слаб или кошар. Да. Той имат едни такива белези по дрехите, които ги обозначават. И този човек чу, че минава Исус. Исус от Назарет, син на Йосиф Дървара. И чу, че той прави велики неща. Да. Знаеш ли какво направи този мъж? Отиде и викна след него. Каза: Сине Давидов, Сине Давидов. И всички заедно с учениците му го спрях. Каза: Остави го, не дай да го занимаваш с тебе. Ти, кой си ти? Нали, като че ли при него трябва да отидат праведните. Да. При него трябва да отидат такива болни, недъгави, грешни, недостойни. Тогава той втори път викна без да спира и хвърли дрехите си, описва Библията. Когато той хвърли дрехите си, Исус се обърна към него. Можеш ли да си представиш Исус да ти зададе въпроса: какво искаш? Да. Нима не разпознава сърцето ти, Бог знае какво имаш нужда ти, но иска да му говориш с детайли. Иска да му говориш, за да може словото, което изричаш, да бъде насочено към него с сила и с власт, а околните или ридаещия тълв да не може да ги хване, защото те са насочени за спасение. Той казва: искам да гледам. Амин. Сега, когато той погледна, искам да ти изрисувам този пейзаж, да нарисувам и на хората, които ще гледат този подкаст, да нарисувам този пейзаж. Представи си, че той има човек, жена, която да опере дрехите му, да го реши, да му готви, да му прави. Има човек, който да го носи, да го стави на мястото, нали, да виси до него, да го пази къде ходи. Има човек, който да е охраната му, нали, да не идват да крадат парите пред него. И всичко това, един такъв сляп човек има такива хора. В един прекрасен момент отваря очите си и той вижда този, който го настанява на място да седи, как ходи с тази, която го реше. Защото тези хора събират парите му, за да му ги скатаят, нали? Гледа как те си ги разделят и всеки си прави каквото си иска, за него става много малко. Този, който го охранява, как казва на някой: иди, нали, викай срещу него, рите му парите, за да ми дигне парите, нали, да са му така, да дойдем аз да те набием, да каже: той е много силен, никой не може. Точно. Никой не може да го спре, нали, той му охранява най-добре. Когато Бог те пита какво искаш, всъщност той те пита: искаш ли да видиш реалността на този свят? Когато Бог на мен ми даде тази дарба, той не ме попита: искаш ли да видиш реалността на този свят? Той каза: искаш ли да видиш зад него? И аз казах: всичко искам от тебе, Боже, аз ще ти служа. Думата всичко не се усетих какво точно е, защото не разбирах. Молих се неправилно, исках незнаено, исках от ревността. Точно. И Бог ми даде и аз виждам тези неща, които всъщност опростеният човек не може да вижда. Затова Бог, може би, ми дава да разбирам върху хората, когато ми говориш и не ти обръщам толкова внимание,
означава, че не говориш от духът, който искам да знам. Когато виждам, че ти грешно почваш да мислиш и това почва да ти пречи, да се накланя, идвам, намесвам се, карам се, сърдя се, не ти харесва, обиждаш се и аз си мълча, обаче не спирам по някакъв начин да пращам от тебе сигнали, че не съм съгласен с действията, които вършиш, защото знам, че вече неприятелят атакува мислите ти и той почва да ръководи действията ти. Затова има различни видове, има зли духове, има духове или демони, които са слаби, има демони, които имат родове. В Библията казва този род, нали? Този род е някакси по-велик, по-силен, по-мощен, целият род е такъв, казва този род, Библията обяснява, че само чрез пост и молитва. Всъщност, за да се запазим крехки, за да се запазим свежи за Бога и да не бъдем така, нали, и да бъдем атакувани, но да не бъдем завладяни, единственото нещо е Словото на Господа, единственото по-велико нещо е молитвата. Библията описва, че молитвата е бич против Сатана. Амин. Когато ние се молим, Сатана няма допир. Когато ние се молим със сърцето си, приканваме Святия Дух и Господ Бог Исус Христос от Назарет да дойде да общува с нас, всъщност той ни защитава. Той казва, ако аз съм към вас, кой ще бъде срещу вас? И как можем да се защитаваме, когато стоим в молитва и четем Словото, и не само да го четем, а и да го вярваме, да го живеем. Най-вече, разбира се. Да го приемем и да го живеем. И така. Значи това е начинът, дори ако минаваме през такива негативни, не минават такива негативни мисли, или се чувстваме по някакъв начин в тялото си, в духа си, едва ли не атакувани от такива неприятели, от мисли, от негативно отношение и хора. Начинът, чрез който да се очистваме и да се освобождаваме от тези неща, е чрез Божието Слово и чрез молитвата. Защото наистина Божието Слово е това, което обновява нашето ум. Амин, той е живот. И молитвата, която е разговор с Бог, и молитва, която да ни освобождава и да ни очиства от всички неща, които ни тежат и са негативни в нашето ум. Защото и молитвата е начин на предаване, да се предаваш на Бога. Така че ако имаш някакви такива мисли, ако имаш някакво такова усещане в сърцето си, в ума си, че нещо не е наред, че нещо не е правилно, че дори може би виждаш неща, които всъщност разбираш, че не са правилни нещата, както ги виждаш по този начин, просто се посъветваш с твоят пастор, да поговориш с него или с твоят лидер, ако имаш такъв младежки ръководител или водач на група, просто да споделяме как се чувстваме, за да може отсреща да ни се помогне, защото ако не споделим какво мислим и как минават нещата, няма как да се освобождаваме. Не си длъжен да отидеш до пастора, защото ако днес имат 15 души, той няма да може да отиде да свърши за някой нуждата, която е примерно по-близка. Ти имаш ръководител, имаш водач, лидер. До който да отидеш да споделиш и той в събранието, в времето, веднъж в месец или веднъж на 3 седмици, когато се събират, ако по-спешно той да звъни на пастора, да каже така и така, има проблем, да дойдем да вземем едно решение. Така се процедира в йерархията на църквата. Не може всеки един стана, звъни на пастора. Какво правиш, как спиш? Като една история в колко беше, в 2:30 или в 3 часа. Какво правиш, пастора, спиш в 2:30-3 часа? Не спим. Не спим. Какво да правиш? Вече не спиш. В 2:30-3 часа. Приятели, ако по някакъв начин това видео, това съдържание, тази информация е полезна за вас, ще се радвам много наистина да го споделите и с ваши приятели, близки, познати, роднини, на които може би вие разчитате, че това ще бъде полезно за тях, ще бъде поучително и ще им помогне в израстването им, в стоенето им пред Бога. Така че абонирайте се за каналът ни, не забравяйте да го харесате и да го споделите. Така, ние се намираме някъде почти към средата на нашия подкаст, но не искам да пренебрегнем и това какво се е случило, защото ти отдеве спомена за един инцидент. Знам, че може би вече ти е банално да го разказваш, защото сигурно си го разказва над 100 пъти. Слава на Бога, за неговата слава. За неговата слава, разбира се, всичко за неговата слава. Добре, така че обясни ни накратко така с какво се случи, как се случи, за да отдадем слава на Бога и да достигне това свидетелство, защото това е свидетелство да достигне до повече хора. Благодаря Бога, аз вярвам, че съм добър шофьор. Така, аз мога да го потвърдя, наистина. Знам, че той е добър шофьор. Имам книжка, повече това не ме прави шофьор, че имам книжка, повече от 26-7 години.
но смятам себе си за доста добър шофьор. И Ти така, имаш даже още една категория за тир ли беше? За имам, да, C категория, C която категория. Да. не е значение, няма ползвам и така. Това, което стана на 26-ти в денят на моя рожден ден, Да. бях толкова така освободен през сутринта, но в същото време някакси целият ден, още от вечерта, Да. тръгна някакси като че ли не би трябвало да става нещо. Лениво ми беше, аз и съпругата ми не можехме да станем, като за първи път, аз си съм будилник в 6 часа. Сега като че ли не можехме да станем, трудно действаме, не можем да кафе да си направим. Да. Муткава работа. Да. И трябваше да излезем в 6:30 вече да сме на магистралата. Да. Но така стана, че се унесохме, успахме се и с голям зор излезахме в 7:30. Тръгнахме за работа, защото пасторите, не знам къде да работят. Трябва да стоят на заплата, но като няма заплата, бачкат. И тръгнахме за работа, всичко мина добре, работим на 120 км от Хаген. Обаче решихме тази сутрин, както никога преди, тази сутрин решихме да си купим круасанки. Да. Хапнем нещо преди да влезем, защото очаквахме много работа. Има обещана много работа, много хора, много деца, чистим един детски лагер. И си казваме, първо ще хапнем, защото след това може да останем повече време и няма да имаме време. И бяхме гладни. Всичко това вярвам, че Божие знамение и Божие време. Намеса, да. Бог има време, каза за всичко. Абсолютно. И взехме тези круасанки, качихме се в колата, моята съпруга се помоли за храната, благодарихме на нашия Господ, хапнахме по един залък. И аз гледам, защото мястото е много широко и ти виждаш пъти много далеч. И аз виждах една черна точка, която беше много далеч. И знам, че е кола, нали? Но няма фарове, не се вижда, че има фарове. Сутринта дъжд са тук в Германия, не е като в България. Но имаше много дъжд, цял вечер валя, цял ден валя, много се задължителни фаровете, да. И би трябвало да пуснеш, нали? Сега не е задължително, би трябвало. Дори на автоматичен, ако ти автомобил, тя се включи автоматично. Но както и да е, човекът нямаше фарове. Аз не видях, като за първи път не видях стоп, че имам знак стоп и път без предимство. Да. По принцип виждам всички знаци, виждам и други неща, но никой не се, когато не искам, не се съобразявам тях, но те са ми в главата и знам, че едно нещо... трябва да имаш предвид, какво се случва, трябва да спазваш. Браво. Но тогава не видях и така. И си карах с около 40-50 км, защото тъмън тръгнахме, помолихме се. И аз бях поискал една кърпичка, защото си изцапах ръцето чоколада. И жена ми в същия момент ми казва, човекът няма да спре. Човекът не спира. И когато погледнах реално и изведнъж, като че ми се отвори очите, гледам го той вече, аз съм на 2,5 метра, нямах 3 метра сигурно. Натискнах малко спирачката, дръпнах си крака, просто натискнах спирачката, за да отбия силата. И колата автоматик и се опитах да върна с много газ. Дадох много газ и завъртях колата и така не можа да обърне, защото докато обърне нямаше време. Човекът се движеше с над 100 км, което не беше право. Това е междуградски път, не е магистрал. Там имаше ограничение 70 км. Той с над 100 имаше ремарке, отзад имаше един бобкат. И ударихме се, нищо не разбрах, около 10 секунди, 15. Даже в последствие разбрах, че този бобкат падна, добре, че им падна върху нас, падна от друга страна. Първата ми мисъл излязах и поисках да отида да отворя вратите на всички. Защото покрай мен имаше 3 airbag. 3 airbag, един от волан, един отгоре, един отзад от гредата. И бях притиснат и нямах въздух. Някъде около 3 до 5 минути въобще не дишах. Просто не можех да си отворя диафрагмата, да подиша. Заради самия дим вътре. Колкото мога и до тук и се връщаше. Отворих вратата с няколко напана на рамото. Спомням си, че излязах, опитах се да направя крачка, не можах. Кракът ми, всъщност коляното ми ударено също. Аз паднах на земята и почнах да пищя. Не знам, аз не си спомням да съм пищял, жена ми казва. Опитах се да помогна, не можах. В последния момент видях съпругата ми,
че излезе и се хвана за корема. Опитах се с нея да говоря, да й помогна да стана, не можах. Когато някак си пак изпаднах в някакъв шок, дигнах си главата отново, видях, че тя прегръща една друга моя сестричка. Хората, цялата беше, с теб в цялата беше в кръв. Да. Видях твоята съпруга, тя също беше с нас в колата, която просто стоеше и ме гледаше безсилна такава някаква. Не знаеш как да реагира в тази ситуация. И оттам нататък си спомням най-реално, когато се качих вече в Лиденката, качиха ме по-точно. Там вече аз питах постоянно за жена ми, защото нямам немски, не мога да говоря немски. И не знаех кой къде се намира, докато се опитвах да питам за фрау, нищо не се разбра. И накрая исках да кажа майне фрау. Да. И те казаха, човекът е в шок, не му обръщате внимание, кажете всичко наред. Аз долавях няколко думи, но не можех. Дадоха ми някакво безболяващо, което ми забавяше говоренето, забавяше мисълта, не можех да си проследя мисълта. Не знаех какво е състоянието на тялото ми, докато не дойде сина ми. Да. Тогава разбрах, че всичките части са ми на тялото, не съм рязан, не съм ударен, не съм жив си, здрав си. Да, просто може би ако има нещо, има вътрешно. Самият удар, да. Че, приятели, това наистина е много голямо свидетелство за Божията слава. Буквално преди 4 дни нашият пастор, заедно с съпругата ми там, с пасторката и още една сестра, претърпях един инцидент. Не е лека катастрофата, защото човекът, с който ги блъсна, реално се движеше с над 100 км. И те почти, те излизаха от едно кръстовище да се включат в пътя и катастрофата просто беше много силна катастрофа. Даже във вестниците, доколкото разбрах, и в новините в Германия са във вестниците, значи представете си, щом самата медия да отдаде такова внимание на случилото се, значи било нещо страшно, било нещо фатално, но ние вярваме и знаем, че всичко това е за Божията слава. Пасторът ни е до нас, подарил ни го е Бог на рожденият му ден, но подарил още един живот, новородил го е и благодариме на Бог, че отново сме живи и здрави. Четвърти ден вече, както гледате, нищо му няма. Водиме с него тук интервю, говорим за Божията слава. И както се казва в Божието Слово, болни, неболни, здрави, нездрави, трябва да се служи да се проповядва за Божието Слово. Да каже апостол Павел, който е бил бит с камък и трябваше после да проповядва за любов. За каква любов говорим, те са ме били до сега. Слава на Бога. И ти каза, че проявлението на тези нечисти неща днес е много силно, много така проявено едва ли не скрито, зад телефони, зад медии, зад неща. Дори в неща, които виждаме, дори в неща, които чуваме, има скрити такива неща. Как да ги разпознаваме, как да имаме това отношение, да знаем от какво да се пазим. Защото аз знам за един случай, за който ти си се молил за една жена, която буквално е гледала в телевизора и гледала National Geographic, гледала там някакви змии неща. И след това по някакъв начин я е атакувал, не в самите мисли. И много е важно да внимаваме с това какво гледаме, на какво даваме внимание, дори за децата днешно време. Да, но не е толкова. Да, но това не означава да се затвориш и да стоиш в страх от демона. Напротив, трябва да се пребориш. Този случай, за който ти говориш, тя гледаше National Geographic и се оплаши от една змия, голяма питон. Както знаем, старината змия и Левиатана, така е образ на питон и на много голямо нещо. Тя се оплаши и знаеш ли, демонът ще дойде при теб, грехът ще зачне всякак. Ако не му позволиш да раждаш, да ражда няма да доведеш до смърт. Тя отиваше на църква, обаче не беше се предала на Господа. Някак си лъжеше Бога, че е при Бог, лъжеше дявола, че се отмъкна от него. И демонът хвана нея и постави много добро състояние финансово в нея, в съпруга й. Тя беше ухажвана от средата, разбира се, пастора го гледаше така, защото той се променя, не е човек, който да е бил както преди. И там демонът удря жена му и почва да иска да владее нещата в живота й. Но благодаря на Бога, че този пастор така се обади и отидохме с Божията воля. Успяхме, тогава се обадих и на пастор Иван Иванов, имах нужда. А той един час преди това беше съобщил и се беше събрал с още 17 братия и половин час
стои и ме чака, като че ли знае, Че ще му стои и забавиш. ме чака, да се обадя, стоят в молитва, ме чака, казва, хайде, половин час те чакам да ми звъниш. Имаш проблем да се преборим с това момиче? И аз казах, да, имам, ти къде знаеш, той после ще ти каже. Помолихме се и 4 часа борба. С нечистия дух. Да, защото той раждаше вътре в нея яйца, буквално корема ти се напълваше с яйца и накрая излезе, нали, така, срамотно е да се казва, но нямаше откъде да излезе. Чрез кръв излезе отдолу. И тя се освободи момичето и благодарим на Бога, че успяхме да бъдем полезни в тялото на Господа. Слава на Бога. Значи, имаш някаква специална връзка, имаш някакво специално отношение с пастор Иван Иванов, когато някъде си привикан или си призван по някакъв начин да отиваш, защото ти си изявен човек на Бога, изявен си пастор с този дар, нали, който Бог ти е дал. Защото искам и това, нали, да може да обясним, защото Исус Христос ни е дал власт на всички, нали, да гоним. Както казал Словото, ето дадох ви власт на цялата сила на врага, но виждаме, че има една специална власт, която Бог дава, нали, като в теб, в твоя случай, с случаят на пастор Иван Иванов, че някакси Бог дава, нали, на определени хора изцяло този дар, за да имат абсолютно цялата власт към всички демони, за да могат да разпознават и да освобождават тялото Христово от това, което идва да ги обременява. Да ти имаш някаква специална връзка, някакво специално отношение с този мъж, когато отиваш да се молиш някъде или когато той отива да се моли някъде, той те вика теб и те търси. Защо го правите това? Каква е връзката ви помежду вас, когато се търсите? Помежду нас е духът на Господа, който събира частите на своето тяло, когато има нужда от сила. Когато имаш нужда от сила, събираш пръстите си в юмрук. Така прави Господ със своите хора. Библията пише в Матей 10 глава, първи стих казва, а когато повикат 12-те си ученици, даде им власт над нечисти духове. Даде им власт да ги изгонват и да изцеляват всякаква болест и всякаква немощ. Значи болестта е пак от демона. Има болести, които са от демона, има болести, които са просто болести по род, нали, има наследствени болести, генетични, както се казва по-интелигентно, но има болести, които са завладяни от духа. И ние знаем, в Словото се пише за различните болести и така. Но да, дори имаме една комична, ако имам време да разкажа за 5 минути, една комична история с пастор Иван Иванов. Да, разбира се. Интересно. Той на една евангелизация в България се моли върху освобождаване и проявява се един демон и той го освобождава и го казва, махни се от България. За първи път той не ги праща в място, където трябва. Праща ги вън от България и те къде ще дойдат? Нали, ще дойдат в Хаген. Идват в нашата църква през хора, които нямаха видимо нужда от демоните, но поради финансовата си слабост той казва, не знам кой Бог ще ме благославя, но искам да ме измъкне, децата ми не са яли много време, аз не мога да си намеря работа, не мога да си плащам квартирата, стоим студено, тежко му е, но идваше няколко месеца в църквата, не поиска помощ човекът от нас финансово, просто искаше молитва постоянно, ние се молихме. Разбира се, не знаехме неговите нужди, защото той не показваше, човекът наистина искаше да служи на Бога, не показваше нуждите си, просто винаги беше на ниво за каквото и да било. И тогава този демон отиде в тях. Нали, за да не разказвам много така различно, в една молитва, излезне в една молитва да се помолим за него. Казвам, нужда да се молят за мен, за моята съпруга. И в една такава молитва демонът се проявява, разпознаваме го. Аз изчаквам, казвам на църквата да се ходи, тя свършва, прибираме се. Аз оставам с него и с неговата съпруга. Около 4-5 часа боря се с двамата. В нея имаше демон на змия, а в него вал. Беше вал. И когато се молихме, той така много не искаше да слуша, не искаше да изпълнява, не да изпълнява, ми да излиза. Да се покорява на излиза. Не, покоряваше се на гласа, всичко, но не искаше. И когато така падна той на земята, защото му казах в името на Господа Христа на колене, той падна на колене и аз го хванах за устата и му казвам, гледай ме в очите, защото той го страх да те гледа. Аз му казах, гледай ме в очите.
И когато той ме погледна, нали, аз му стегна главата, защото той не иска, тогава падна амвона, паднаха снимки, корнизите, пердетата. Ще виж каква сила негативна имало там. Защото той не искаше да ни гледа. И когато го попитах откъде идваш, защото по Божия способност и благодат ти можеш да разговаряш, ако имаш нужда. Нашият Исус не разговаряше с тях. Нямаше нужда да им се моли 1000 пъти, но те говореха с него. И тогава той каза, ти знаеш ли, ние идваме в Хаген, аз съм и още 4 най-големите генерали на демона и идваме заради теб. Когато чух заради мен, си казах, защо? Кой съм аз, кой си ти? Той ми каза, ти си син на Всевишния. И легион армия от ангели има за тебе. Аз съм Вал, казва, и идвам от България. Откъде от България идваш? И той тогава ми казва, твоят приятел Иван Иванов ме изпрати вън от България и аз дойдох тук, защото където стъпват твоите нозе, там има помазание и ние не можем да ходим в тези домове, не можем да превземем града. Но ние дойдохме с още 4 най-големите генерали на демона, на Луцифър и живеем в хола на този мъж. В децата му, в съпругата му, в хола му, в различните неща материални. И така, преборихме се, той искаше да си ходи, искаше да напусне, защото вече светлината беше ярка. И се освободи. И за малко, но той се отида в неговия хол и там се го взе. Там се настани. Добре, има момент, когато се случва на християни, може би сме в група, се събираме и си говорим. И ако да речем някакъв човек по някакъв начин се проявява дух или демон, как да реагираме? Каква е реакцията? Къде да го изпратим? Защото ти каза, че този пастор му каза, излез от България, махни се, защото това е било нещо силно, което е търможил онзи мъж. Но къде да го изпратим? Ние виждаме от Божието Слово, четем, че има една ситуация, в която един мъж имал един легион и той когато Исус Христос отишъл при него, самите демони, както ти казваш, те разговаряха с Господа, те му се помолиха да ги изпрати в стадото свине и той им казва, отивайте в стадото свине. Виждаме, че някъде трябва да го пращаш, след като го изгониш, някъде трябва да го изпращаш. Те винаги, много добър въпрос, Господът благослови, те поискаха, те търсят тяло. Аз говорих, че преди водното кръщение, преди потопа, те бяха на земята с телата си, затова спяха с жените, защото имаха тела на красиви, силни мъже и бяха желани. И затова раждаха тия изполини, тези великаните. Те бяха нечисти, зли духове и затова Бог чрез вода ги уби всичките. Но те поискаха тяло, защото тогава във водата им отне телата. Те останаха само живи в духовете и търсеха тяло. И така в историята влезе в синът на един, на Ной, така. Там отиде той прадядо на Содом и Гомор. Но за конкретният въпрос е много добър въпрос, защото когато се прояви това, което ние трябва да направим, е да стоим в молитва. Ако духът е върху теб, това, което трябва да направиш, това, което трябва да направим ние като среда и общност, е просто да се помолим силата и закрилата на Господа да дойде върху тебе. Ние не трябва да се молим за демона, да бъде освободен, защото ние нямаме властта, но ние имаме ходотайството да се молим за теб, да дойде благословението на Господа и помазанието върху теб, за да можеш да го освободиш. Без значение дали си имаш дарбата или не, ти си лидер на групата, лидер на младежка общност или пастор или дякон, носил в различно общение. Просто трябва да се помолим за теб. Всеки, който изповяда, че Исус Христос е Господ и вярва в сърцето си, живее с живота си, има обещание върху него, че има власт върху това да командва. Но този, който не всеки може но не всеки има тази... всеки, който е поставен там, Бог казва, каквото и да поискате в Мое име, 2-3 съгласни в едно. Ще им бъде. И ако ние сме 2-3, 5-10 съгласни в едно, то ще ни бъде. Но ние искаме в Неговото име.
нали, което е само в обещание. В името на Исус, да. Той казва: в мое име ще изгоните бесове, ще Да. пророкувате, но не ви познавам, кои сте вие. Защото това, което ние правим като християни, е да знаем как да искаме в Неговото име. Това, което не знаем какво да правим, е как да стоим в Неговото име. И затова, когато ние сме заедно и се прояви някакъв демон, просто трябва да стоим заедно, да се молим за лидерът ни, да има благодат и да има сила. Това, което трябва да направим. Да, беше изчерпателен отговорът. Благодаря. Господ те благослови. В днешно време почти има хора, аз съм чувал, има в църкви, има хора, които дори и пастори не вярват в бесовете, в проявляването. Има хора даже, които забраняват това в техните църкви да се случва, но ние виждаме от живота на Исус Христос и от това, което Духът на Бога дава и говори и показва, че има такива сили, има такива неща, които са изпращани, за да се борят с нас, за да се опитват по някакъв начин да ни събарят, да ни спират от това да служиме и да вършим Божията воля. Но когато ние, както каза пасторът, стоим в Божието Слово, пребъдваме в молитвата, ние сме защитени поради кръвта на Христос и поради това, че бъдаме в Божието присъствие и, както се казва Словото, дяволът няма власт над нас, няма място покрай нас. Така че има го такова нещо, има демони, има гонене на бесове и много е важно да внимаваме, много е важно да се пазим какво говорим, какво мислим, защото в днешно време това е демонично да се говори срещу Божий човек, това е демонично да се говори, да се плюе срещу християни, защото днес от социалните медии всеки си качва кой каквото иска, дали снимка на пастор, дали видео от някакъв пастор, от проповедник и започва да говори срещу него, започва да очерня, да обижда. Дори и в християнската среда и етност това може да го намерим и да се види много по-често, отколкото светските хора, защото тях това не ги засяга. Но ние като християни трябва да пазим езикът си, да пазим говоренето си, защото по такъв начин какъв пример ще дадем на хората, които са в света, ако ние, както се пише в Божието Слово, ако пред невярващи, нали, ако спорим, ако пред тях се държим по такъв начин, то те ни обвиняват, нали? Те ни обвиняват и казват: вие сте християни, пък говорите срещу пастора, говорите срещу други християни, което това не е правилно, което това днес много го има извън църквата. Това се случва почти едва ли не във всяка втора или трета църква. Има християни, които говорят. И аз вярвам в това нещо, че това не са със самите хора изцяло те. Вярвам, че по някакъв начин това е повлияно от мисли, които казваш, от говорене, от слушане и това кара самият неприятел да действа чрез това говорене. Така че това е лъжа от дявола. Това са лъжи на дявола, които той... Защото трябва да бъдат разпознати такива неща. Самата тема е много, много дълга. Да, тя може... Аз мисля, че не е заведнъж, защото просто ще досъдим на човека да слуша, но много е дълга. Може да четем Библията. Тези пастори, за които говориш, аз искам там да остана 5 минути. Тези пастори, за които те говориш, те не четат това слово. Те четат друго слово. Друга Библия. Не може в тази Библия, в която Исус Христос говори от устата си за различни видове духове, демони, те да не ги признаят. Не може, когато Библията говори за сънища, те да не ги приемат. Разбира се. Не може, когато Бог говори за молитва и да поставим ръцете си върху брат и сестра, за да се помолим, те да не го правят. Такива хора, смятам аз, че са много в мляко. На мляко. Много. Може да са пастори там, да ръководят някакви хипер големи църкви, но те не говорят за демони, защото ги е страх от тях. Страх ги е, защото като ги привикат в дома си, трябва да се борят. Пък те не искат да се борят с това. Те искат благословенията на Бога, като искат само да живеят. Те си мислят, че благословенията на Господа са финанси. И благословенията на Господа идват, когато печелиш битка. Амин. Когато ти спечелиш една битка, тогава идва наградата на спечелената война, битка и така нататък. Затова нека тези пастори, които днес не знам къде трябва да погледна, призовавам ги, нека тези пастори, тези дякони, тези ръководители да се замислят. Ние живеем в последно време, а те като какви участват в това последно време? Защото като такова време демоните се развихриха и ще се развихрят много силно. Абсолютно. И те, ако не четат тази Библия, не четат това слово, че тук самият Господ Исус Христос казва,
че има демони, има зли духове Да. и има различни неща. И в последно време ще дойдат много Да. Защо, да. защо тогава проповядват? За какво проповядват? Надуват хората като балон, събират се аудитория от 400, 500, 1000, 1500 души, но не им говорят реалните неща, не им говорят истината. Знаете ли, ще кажа на теб и ще кажа на хората, ще кажа и на братите, които са тук зад камера, ще им кажа нещо, което Исус Христос казва от устата си към фарисеите. Да. Те са фарисеи за мен. Да. И Бог казва, Исус Христос каза към фарисеите, вие, които не може да влезете, но стоите на вратата и не пускате тези, които са тръгнали да влизат в Царството на Господа. Тези хора спират по този начин. Тези хора спират по този начин Божият народ. Да. Защото те им изявяват, че няма нужда от това, което всъщност е реално на земята. Той дяволът е на земята от битието до откровение. Да. И тези хора хвърлят Словото на Господа. Бог казва никой да не отхвърля, никой да не добавя. Не мога да разбирам такива хора, които надуват хората, правят ги на балон и след първият проблем се спуква балона, обаче тях не ги интересува. Си казваш какво ме интересува за теб. Те са като наемниците. Те са салувовци. Харесва им хората да са угодни на хората. Значи това са учения, които са каинови. Каинови учения да са все доволни. Те трябва да са винаги на първо място. Да са доволни, убиват брат си, не го интересува. Днес много такива служения има. Библията казва, че това има Господ срещу определени хора. Учението на николаидите и служението на николаидите. Да. Това па са хора, които не спират да си крадат, да си изневеряват, да си лъжат и да са там и да им ръкопляска народа. Да. Но цялата слава да бъде за Господа. Това, което искам да кажа е, че трябва да спрат тези мои братя, братя по Христос, братя във вяра. Разбира се, всички да спрат, но да спрат тези, които са поставени по някакъв начин на високи места, да спрат да проповядват, че не съществуват демони и че няма нужда да говорим за тях. Те са между нас. Разбира се. На църквата, ако са 200 души, демоните са 500. Те също с нас на служение хвалят, пеят, издигат името на Господа, но не му се покланят. Така е. И бесовете вярват. Така е. Но не му се покланят. Ако някой казва, аз вярвам в Бога, бесовете най-добре вярват, защото те го познават. Те са го видяли. Точно така. Ние все още не сме го видяли. Така че, слава на Бога. Но вярвам, че темата е много дълга. Разбира се, наистина. Значи, нека да го сложим за някой друг път. Абсолютно, защото ние с теб ще имаме много такива подкасти, много ще дискутираме заедно върху Божието Слово и върху теми, върху които нашите зрители ги вълнуват, теми, които на тях са ми интересни, които искат да чуят, които искат да имат едно по-дълбоко, по-изчерпателно разбиране върху нещата. Така че моля всеки да напише, който има интерес, който има тема, който има нещо, което го интересува и го вълнува, което не го чува в църквата, не му се проповядва, дори не се говори за това в църквата. Моля да напишете това в коментарите, за какво ви вълнува, за какво искате да бъде следващият ни подкаст, с каква тема да засегнем и да разискаме заедно с нашия пастор. Така че нека да споделите това, нека да се абонирате и да харесате подкастът, за да може да достигне до повече хора и така да съберем повече гледаемо, за да може да разпространиме Евангелието и Божието Слово. Нека да завършим с това, с последни думи и изречения. Както казва Божието Слово, нашата война не е срещу плът и кръв, но тя е срещу духовете, срещу началствата, срещу светските власти на тъмнината на този свят. Така че ние не воюваме плът, оръжията ни, макар те не са плътски оръжия, както казва Божието Слово, но те са силни пред Бога и са духовни, за да събарят скали, крепости, помисли и доводи, които се издигат в умовете на хората. Много е важно да засегнем тая тема и да разберем, че умът ни е бойното поле. Умът ни е там, където се случват неща, където неприятелят се опитва да ни обърка мисленето и мислите. Но нека наистина да бъдем духовни, а не плотски. Да разпознаваме духовете, които идват срещу нас, да разпознаваме нещата, които идват срещу нас, защото ако сме в плота, ние няма да ги познаем. Ако сме в духа и пребъдваме в духът на Бога, ние ще видим това, което идва срещу нас и ще знаем как да реагираме адекватно, а не да се отдадем на изкушенията, на греха, на мислите, за да могат да ни се борят. Бъдете благословени, Господи ви благослови и очаквайте
следващия подкаст. Извън църквата.